вълнуващ ден имаха софиянци. Десетки хиляди буквално спряха движението по основни булеварди в столицата. София днес бе под влияние на авиоемоции. Уникално авиошоу и блокада на трафика в София. Грандиозно зрелище в небето над София. Тук на летище Враждебна вече се стекоха хиляди хора. Десетки хиляди дойдоха, за да видят въздушния спектакъл, наречен "Това сме ние". Военната ни авиация отбеляза 102 годишен рожден ден с грандиозен спектакъл в небето. Военно-въздушните сили с безпрецедентна демонстрация на способности. Цялата военна мощ е събрана тук. Хората наистина да видят, че България има военна авиация, която е все още действаща, и дано политиците да проумеят този факт и да направят това, което трябва. Най-мащабното летателно шоу у нас в последните 25 години. Не знам как да го обясня. Аз такова нещо не бях виждал. Къса ми се сърцето, това мога да кажа, страхотно. 50-хилядна публика аплодира на крака, смразяващи кръвта пилотажи в най-мащабното по рода си въздушно шоу на летище София. Мощта на българската авиация не се изразява в самолетите, а в лъвското сърце на българския войник.
това е страст. Няма как да не се влюбиш в тези хора, тези пилоти и всичко, което правят с такъв хъс. Това са толкова трудни фигури във въздуха. Възхитена съм от младите летци. Единственото, което мисля, че тези самолети май са безпилотни. Погледни го! Мислиш ли, че някой човек може да върти така кормилото? Не, разбира се, че не.